Сега в студиото по съвсем друга тема ще влезе треньора по художествена гимнастика Нешка Робева. Заповядайте, госпожо Робева. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Вие сте впечатлена от това, което много видяхте и чухте. Ще му търсим продължението утре. Длъжни сме и пред зрителите да го направим, иначе добре дошли. Добре дошли. Как сте? Благодаря, добре. Последния път, като ни гостувахте, не беше по добър повод. Беше свързан с инцидента с Свети. Да. Днес обаче в 19.30, искам да кажа, че можем нещо хубаво да кажем като за начало на разговора и го дължим на зрителите. В 19.30 Арена Армеец, бенефиса на момичета. Ще бъдете ли там? Ами аз няма да мога, защото ние пък сме пред премиера и трябва да пътуваме, така че... Но съвпада. Наистина, да, но наистина е много, много добре така да се разделяме с големите си спортисти и не само с спортистите. И Цвети ще бъде там. И Цвети ще бъде и мисля, че ще бъде едно изключително добре подготвено шоу. Така ли, че споменахте ваш проект? Кажете бързо какъв е и да, после да продължим. Ние започваме от... Пред премиера в Добрич. На 24-ти сме във Варна и на 26-ти в Бургас. След това имаме едно известно прекъсване. Още 9 града, между които Пловдив, Стара Загора, Шумен, София, разбира се. Какво? Плевен. Ами, това е, може да се каже, моят бенефис. Нали? С този спектакъл аз ще се разделя с тази дейност. Така ли? Да. И за последен път ще се представим с момичетата и момчетата пред нашата публика, съвместно с Русенската опера. Един много така шантав проект измислихме с Найден Тодоров. Той си е точно лудичък като мен. Да съчетаем опера с фолклор. И се надяваме, че така с много намигвания вътре, с много смях, търси се Фигаро, търсят го и до края не можаха да го намерят. Как, това ли е заглавието? Да, търси се Фигаро. Много весел спектакъл. Разбира се, така, има едни малки непретенциозни послания, който иска да ги разбира, който иска пък да се смее. Направено да има и за и разбиращи, и за неразбиращи. Да, не, леко удряме Самара, пък което магар иска да се сети. А за големия спектакъл ние сме ви поканили за голямата картина, поредният период на политическа криза, в който навлизаме, или на големи катаклизми. Не знам как изглежда това през Изглежда ми, че сте прав. Големия спектакъл. Да, дай Боже да не е така, ама всички вече оставаме. Значи аз искам да започна с това, че не съм политолог и по никакъв начин не искам да изземвам техните функции. Аз съм един гражданин, който се опитва да разсъждава, ама не можах да разбера защо Бойко толкова много се разсърди. Защо подаде оставка? Защо говори, че е патриот и колко много милее за род и родина? Същото време вещае, нали, каква криза ни очаква и така, но той я предизвиква. Защото аз, например, като се замислих на парламентарните избори, той не взе по-голям. Мисля, че около 30 и няколко процента взе, нали? Но все така победител. Победител, но категорично, момент, категорично, той не може да състави сам правителство. Така, и затова влезе в коалиция. Когато почнаха коалиционните му партньори да напускат, всеки се мотивираше, че той не изпълнява своите обещания. Така поне ние, обикновените граждани, сме останали с такова впечатление. Сега, не знам дали той се допита до своите коалиционни партньори да даде ли оставка правителството или нещо. Той не управлява сам. Но защо хвърля страната в тази история? Защо, например, първо всички, които влязаха в парламента, вие много добре знаете, че влязоха с лозунга антибойко. Значи, тези хора се, за мен, почти се самопогребаха като формации, защото едно обещаваха на електората, който гласуваше за тях, съвсем по друг начин подходиха вече. И вие ли сте от тази част, имаше една анкета на Галъп, мисля, която показваше още проучването за подкрепата на генерал Радев, много голяма подкрепа, нежелание статуквото в лицето на Цецка Цачева явно проведено да продължава, обаче на въпрос искате ли предсрочни избори, повечето казват не искаме. Ами вижте, за мен
цялата тази история, той е поредния опит да видим дали той ще се върне на бял кон или не. Нашите политици все пак трябва малко да се осъзнаят, че народът протестира, но аз вчера, това е протестен вот и протестен. Вчера, например, чух едно изказване, което, извинявайте, лично мен ме ужаси. Колко ние знаем, колко хора живеят с по-малко от 300 лева на месец? Когато Цецо Цветанов застана и каза, ако ние дадем пенсии 300 лева, вие мислите ли, че някой може да живее с 300 лева? Мислите ли? Тоест, те нямат и 300 лева. Значи, ако на тези пенсионери, които цял живот са работили, които наистина би трябвало да приключат своя живот по един по-достоен начин, им се дадат до 300 лева пенсия, държавата ще пострада с милиард и половина. То проблема е, че няма къде да ги вземат. А, как да няма? А защо теглиха толкова заеми? Какви заеми теглиха? Защо бяха тези заеми? А защо, например, отказват? Аз съм била винаги против тази уравновиловка в данъците. 10% и за този, който взема 40 000 лева заплата и за този, който взима 400. БСП е тази уравновиловка. Да, да. Ама вижте колко много харесват БСП, когато имат изгода от нея. Сега БСП пък иска да я Не само БСП. Да я Аз не смятам, че само БСП. Ако се направи едно допитване, ще видите, че една малка част от хората няма да искат, защото отново егоистично мислим. Да, нормално е до 3000 лева, например, да останат 10%. Нормално и задължително най-ниското заплащане се освободи от данък. Нали? И вече прогресивният данък, така както е в целия свят и както винаги е било в България. Да, той имаше, нали? Знаем, при увеличение на данъци. Добре, вижте. Напускаха държави заради високи данъци богатащите. А сега им стига на тях, нали? Но той може да живее с по-малко от 300 лева, така ли? Ето, това не е популизъм. Аз смятам, че тук вече ножа е упрял в кокъл. Какво е популизъм? Да говорим нещо, което... А, и аз не знам точно какво. Какво придават? Какво значение придават? Значи, беше факт, нали видяхте, да се огромен вот на за патриотите, така ги наричаме, но това са три формации за Каракачанов. Застанали ще видим това как ще се реализира и на предсрочни парламентарни избори. Огромен вот за Марешки. Какво показва? И всички те сложени в кюпа на популисти. Аз пак ще кажа, предполагам, че популист, нали, това е значението, че говори нещо, което е неосъществимо, но се харесва на народа. Хубаво е, когато нашите политици говорят, например, да се опитват да говорят така, че хората да ги разбират. Нали? Както и, например, защо да не кажем съгласие, а да кажем консенсус. Нали? Имаме хубави български думи в това. Но, мисля, че трябва някакси да се стигне до едно национално съгласие. Да се погледне какво става. Ето, излезли са хората на науката. На къде върви България, ако тези хора са унижавани непрекъснато и ако България не развива наука? На къде вървим? Нали? Излизат медицинските работници. Аз видях и колко е ядосан, че няма да се осъществи реформата министъра на здравеопазването. Но аз ежедневно контактувам с хора, които ми казват през какви перипетии минават, за да могат да вземат лекарството. Да, според вас БСП готова ли е да управлява и да даде алтернатива? Питам ви, защото не е тайна, мисля, симпатизирате е на лявото, ако да говорим за ляво. Споменахте преди малко дали няма да се върне на бял кон, да не стане Борисов 3. От друга страна, за да не стане това... Не, той не може. Вижте. Нали, трябва да има алтернатива. Корнелия Нинова казва и посочи вчера грешките на това управление. Според вас има ли готова алтернатива на това, което получи протестен вот? Логиката е, че като получиш протестен вот и слезеш от сцената, трябва нещо да се е изградило или да е готово, за да застане... Това, ако, например, Бойко е един държавен мъж с държавническо мислене, той щеше точно това да каже. Няма да поставя ултиматуми. Вижте, той сам предизвика всичко това. Той от самото начало започна да поставя ултиматуми, които допълнително раздразниха хората. Той се държи наистина като едно дете. Нас ти куклата, дай сме парцалките. Виждате ли алтернатива? Това ми е въпросът. Аз не съм вътре толкова в политиката, за да видя тази алтернатива, но много добре знам, че България
е оцелявал при много по-тежки кризи и пак ще оцелее. Тук е въпросът тези хора най-после да разберат за какво са избрани. И не да застават един срещу друг. Не приемам това, което се казва. Няма да гласувам този бюджет, защото съм опозиция. Категорично не го приемам. Нали? Ще направим това, което е най-добро за държавата в момента. Днес ще проследим и този етап в новините, разбира се, от взаимоотношенията между опозиция в лицето на БСП и на ГЕРБ и по отношение на бюджета. Да седнат на една маса и да се разберат. Живо и в президентството, където днес започват първата порция консултации по евентуалното сформиране на служебен кабинет, защото вчера Борисов подаде оставка и му беше гласувана. Продължаваме напред. Ето как.